Здравейте, скъпи мои блестоавчета! Благодаря ви, че отново сте с мен, блестоа, в нашия канал. Скъпи мои, днес ми е ден за отговаряне на запитвания, за обратни връзки, за разработка на въпроси и така нататък. Административната част на блестоа, така да се каже. Но пък най-важната от гледна точка на това да се получи хубав ридинг и нещата да се изяснят, да изкристализират и да се оформят добре в тема и въпроси. И днес получих една много подробна обратна връзка, която аз предложих на дамата да я направи нещо като есе, ако иска, за да сподели своите прозрения. И тя директно ми каза да ви представя нещата така, както ми ги е написала на мен, т.е. няма какво да премахне от текста, който ми е изпратила. И аз сега искам да ви прочета нейната обратна връзка, защото в тази обратна връзка има няколко ключови елемента и много важни прозрения, които както за дамата са важни, така са важни за мен, така смятам и, че биха били важни за всеки един човек, който е в процес на развитие и търсене, за да види как работи енергията, как работи съдбата, кармата и какъв е процеса. И за това с нейно желание и позволение аз ще ви споделя за какво става въпрос. Значи, нашия разговор започва с това, че тя ми казва, че иска да си направи нова годишна любовна прогноза, защото тази, която си е направила преди една година, изтича сега в месец април. И казва, ще отделя време, за да ти дам подробна обратна връзка какво се случи. И сега ще ви прочета нейното писмо. Преживяването за мен беше катарзисно и имах нужда да го опиша и да го облека в думи, за да го затвърдя за мен самата. Но понеже стана твърде дълго, ти прецени дали да го прочетеш. Така, годишната любовна прогноза, която ми направи миналата година и приключва в края на следващия месец, беше по мое искане обвързана с конкретен партньор, който беше в живота ми тогава. Това е така наречената годишна любовна прогноза в тип партньорски, където разглеждаме отношения с даден човек за година напред, плюс вашата енергия индивидуално. Прогнозата беше абсолютно отрицателна и показваше, че аз с този човек няма да постигна хармония и здравословна връзка. През целия ридинг ти реално се чудеше на каква възраст е този човек, защото всеки месец мисли различно, реагира различно и няма твърда позиция за живота и желанията си. Всичко, което излезе в ридинга, аз си го знаех подсъзнателно, но имах нужда от потвърждение, защото не вярвах достатъчно на моята интуиция. Така, заредена с потвърждение от теб, аз изчаках да започнат да се случват нещата и реших да действам категорично, за да обърна играта и да не ми се налага да чакам цяла година, за да стигна до идеалната любов за мен. Мислех си, че съм прецакала дявола и нещата, които казваш в ридинга, ще ме прескочат, защото съм елиминирала конкретния човек от живота си и той действително повече не беше и не е част от моя живот. Но енергията се реализира на 100% посредством други хора, други мъже, които се появиха, изиграха ролята и си заминаха. Това е едно от нещата, които искам да акцентирам. Това потвърждава както моята теория и вярване, така и това, което може би някои от вас подозират, а други от вас за първи път ще чуят. Че всъщност, независимо с един мъж или един човек, в зависимост от това вие дали сте мъж или жена, независимо дали ще живеете нещо с един единствен човек, като поредица от събития за вашето озряване, или ще го изживеете с петима други човека,
Това, през което трябва да се премине като начин да се вземат някакви поуки, изводи, да се научат някакви уроци, било в любовта, било за житейското израстване като личности, то се случва. То си намира път. И едно от най-важните неща, до което тази дама е достигнала, което и на мен за пореден път ми се потвърждава, е, че всъщност ние имаме една линия на неща, които трябва да научим. И ако бягаме от един партньор, защото той не ни допада, пък ние трябва да ги научим тези неща, ние ще срещнем втори с подобно поведение, трети с подобно поведение, четвърти с подобно поведение. Тези четири човека могат да ни дадат по една, по едно ниво на урока, на играта, както се казва, да надминем себе си и да градираме. Може и всичко това да се случи само с един единствен човек. Затова най-вероятно в живота някои хора сменят по много партньори, други се мъчат само с един. Но извода какъв е, независимо дали се мъчиш с един или се мъчиш с други пет, това, през което трябва да се мине като сценарий, то ще си дойде. Така че по-големият извод, до който е стигнала дамата, всъщност е, че сега ще продължа да ви чета нейната обратна връзка, че всъщност трябва да наблюдаваме урока, който трябва да научим и да не взимаме толкова предвид с кой го учим. Тоест, може да го учим с един човек, може да го учим и с пет други, но ние трябва да наблюдаваме есенцията, какво в този момент трябва да отработим. И бягството не е опция. Бягството с цел бягам от единия, за да намеря нещо по-добро. Той може следващия да е по-добър, но пак да ти даде аспекти на отношението, което си имал от предходния, от който си избягал. Продължавам да чета обратната връзка. Така. Енергията се реализира на 100% посредством други хора, които се появяваха и изиграваха ролята и си заминаваха. И пак да ти напомня, че и ти се чудеше защо този мъж е толкова неадекватен и всеки месец е различен в действията си. А то е просто защото няма как да избягам от това, което е добре да изживея, за да си мина по пътя и да си науча уроците. А тук какво идва? Аз съм се чудила там в нейната годишна любовна прогноза, защото всеки месец този мъж реагира различно, действа различно, мисли различно, то просто защото в случая, както се развила ситуация, това не е било един мъж, а са били различни мъже. Което по линия на това, когато се прави годишна партньорска прогноза, нали, и ние търсим, как се казва, линията на поведение на партньора, т.е. не може да предположим, че това ще са 5-6 други мъже, защото аз в една такава партньорска прогноза, дори да ми излезнат под различни енергии, крале, рицари и така нататък, аз по-скоро го дам на промяна на енергията на самия мъж, а не че мъжа се променя всеки месец под ново биологично тяло и форма. Така, продължава нейната обратна връзка. Реално се нагледах на какво ли не през тази година, но приех всичко като урок и със смирение следвах пътя си и не съм влизала във връзка с никой от тези, които се появяваха, но всеки изминал месец още по-ясно виждах как енергията и моята увереност се проявяват и затвърждават по един или друг начин. Последно преди 3 дни поредната енергия беше реализирана дори с точен цитат, излязла от устата на мъж и аз вече почнах да се смея и да се забавлявам, защото в ридинга ти казваш, че през месец март той пак ще се чуди и пак ще се колебае и си казва къде сбърках пак, какво пак направих. И реално точно тези думи чух от мъжа, който не припознах като човекът, който е за мен и културно се отдалечих. А той реагира точно с тези думи, цитирайки теб и енергията от рейдинга. Прозрението, което искам да ти споделя, е, че ако се бях фокусирала в конкретния човек, реално можеше обратната ми връзка към теб да бъде отрицателна и да ти кажа, че нищо не познаваш, защото този човек, за който говорим, реално не е част от живота ми почти от година.
Но аз така ти казвам, че енергията и ти като нейн посредник сте безупречно точни. Сега, когато искам да направиш за мен новата ми годишна любовна прогноза, знам, че ще слушам с много по-отворено съзнание и няма да бъркам енергията с конкретен човек, а ще се опитам да я приема с уважение и респект и без значение дали ми харесва или не. Тя се проявява по един или друг начин, чрез един или друг човек. Ето това сега е точно този момент, който за мен така е важен, като обратна връзка и като човек, разбира се, защото в крайна сметка и аз постоянно съм в някакви динамики. Та идеята е, че това е хубав извод, който всеки един трябва да го има предвид. И пак ще прочета това изречение. Само да видя къде беше. Без значение дали ми харесва или не, енергията се проявява по един или друг начин, чрез един или друг човек. Една година по-късно аз самата съм много по-уверена в себе си и тази почивка, която си дадох и която ми беше препоръчана с ридинга, ме направиха много по-цяла и пречистена. Чувствам се прекрасно сама със себе си и спокойна, че ако се грижа със себе си с уважение и правя изборите си, ще съм добре, дори и да не съм във връзка с мъж. И не ми е важно да съм на всяка цена в отношения, а това преди една година не беше така. Преди една година очаквах някой отвън да ме направи щастлива, изкачах от отношения в отношения в търсене на правилния мъж. Сега ми е интересно да узная какво ми предстои да работя и да отработвам в следващата една година и се радвам, че те има и мога да те ползвам като жокер, защото когато съм предупредена, съм въоръжена и много по-осъзната. След това си предложих да го напиша в по-кратичък вид, нали, ако иска някакви определени неща да спести от информацията. И тя ми каза така: много ми е ценна и твоята обратна връзка относно моето прозрение и изживяване. Да, от всичко, което споделих, и за мен най-важно е трансформацията на моето отношение и уважение към самата мен, както и ти го подчертаваш. Защото аз малко по-рано така и написах няколко думи по нейните описания, какви са изводите за годината й. И написах, че най-важното е, даже съм го сложила в кавички цитат, ме направиха много по-цяла и пречистена, чувствам се прекрасно сама със себе си и спокойна, че ако аз се грижа за себе си с уважение, правя изборите си, ще съм добре. И аз съм и написала, мисля, че накрая на всяка ситуация това е силата и успеха в действие. Без зависимости и без напрежение. И че личната сила е път към щастлив живот и щастливи отношения. Не знам дали щастлив тук е точната дума, може би към пълноценен живот и пълноценни отношения, защото така щастието по-скоро са откъслечни моменти от нашия живот. Ние не сме постоянно щастливи, така че, но може да бъдем винаги пълноценни, когато сме в личната си сила. Така че тук се поправям, пълноценен живот и пълноценни отношения, както с самите нас, така и с хората. Така, нямам никакви претенции, казва тя, защото аз попитах дали иска авторство да я сложа под текста. В крайна сметка реших да ви го направя в видеоформат, за да ви го прочета по-лесно, по-бързо за асимилиране. И остава в видеоархива, където вярвам, че някога някой ще попадне на това видео и ще му бъде полезно. Тя казва, имам още много работа да свърша над себе си и в момента фокуса ми е насочен навътре към мен, а промяната е заразителна и искам още и още и още. Това е, скъпи мой, една много пълноценна, много прекрасна обратна връзка, която
освен че е полезна за дамата, че го е написала, че го е осъзнала, че го е анализирала, че е отделила време, че е стигнала до ново ниво и в крайна сметка по някакъв начин е прецакала дявола, дава и на мен една много хубава обратна връзка за това, което и аз съм стигнала до, като извод, но когато се потвърждава на много пъти, това дава една увереност, че и аз ги виждам нещата по правилния начин и в правилната перспектива. И разбира се, за вас, които сте в различни ситуации, лутания, търсения, бих завършила с следното изречение, че не трябва да бягаме от трудното. Трябва да, понякога трябва да прегазиме егото си, трябва да осъзнаем, че по-добре сега да ни е трудно в някаква ситуация, отколкото да избягаме от нея и тя да се връща към нас под формата на други етапи в живота ни, под формата на други хора, под формата дори на по-сложни сценарии и процеси. Това ми напомня, че преди няколко месеца на една девойка и казах, нали, защото тя каза, о, писна ми от тези уроци вече, ощяха да ни се подобрят отношенията с него, пак какво му стана и така нататък. И аз си казах, виж сега, те отношенията може да се подобряват на моменти, обаче в други ще се влошават, защото има определени неща, които ти трябва да научиш. Ако избягаш от него и не ги научиш с него, те ще се появят в следващия, така че по-добре натискай си парцалите там, както се казва, за 6 месеца, за една година. Мини ги тези неща с него и да ти се маха това от главата, защото то ще ти се повтори. И ето няколко месеца по-късно виждаме как работи енергията, какъв процеса. Така че няма бягане. Това е истината, няма бягане. Не можеш да избягаш. Затова, когато ти се дава, кажи благодаря, ще го преглътнаш, колкото и да горчи. И да минава, да се маха и да минавам следващото ниво. Това е, скъпи мои. Пожелавам ви успех на всички. Ще се радвам на вашите коментари, обратни връзки пък вие по ваши казуси, съвети, препоръки, споделяния долу в коментарната секция. И много благодаря на дамата, която освен, че беше полезна за себе си, за мен е полезна и за вас чрез тази обратна връзка. И това е смисъла на мисия Блестоав. Не само да сбъдваме така че са в живота си с позитивни действия и нагласи, но и да си помагаме. Затова пожелавам успех в пътя на всеки и да не се боим от горчивите хапове. По-добре един, отколкото 10, нали така? Blessed love!